Добре дошли в нашето училище, където учениците идват да учат, да растат и да създават приятелства. Но под щастливата маска някои млади хора може тихо да се борят с неща като паник-атаки и тревожни разстройства. Нека научим повече. Пристъпите на паник-атаки са внезапни, интензивни пристъпи на страх или дискомфорт, които могат да се почувстват като непреодолими. Те често идват без предупреждение и могат да продължат няколко минути. По време на пристъп на паника може да имате учестен пулс, изпотяване, треперене, недостиг на въздух, замаяност, безтегловност, загуба на контрол. Може дори да си мислите, че умирате, но не се притеснявайте. Не може да умрете от това. Пристъпите на паник-атаки могат да бъдат предизвикани от конкретни ситуации или привидно от нищото. Идентифицирането на това, което може да ги отключи, е първата стъпка към тяхното овладяване. Пристъпите на паник-атаки често се свързват с тревожни разстройства, които включват постоянно и прекомерно безпокойство, което пречи на ежедневния живот. Често срещаните видове включват генерализирано тревожно разстройство, социално тревожно разстройство, социална фобия и паническо разстройство. Тревожните разстройства могат да имат дълбоко въздействие върху вас, младите хора. Те могат да повлияят на представянето ви в училище, на взаимоотношенията и цялостното ви състояние. Ранната намеса е от решаващо значение. Усетите ли подобни симптоми, не се страхувайте да говорите за това с вашия учител, педагогически съветник или с вашите родители. Има начини за предотвратяване на паник-атаки или депресивни състояния. Редовната физическа активност, балансираната диета, достатъчно сън и поддържането на положително социално обкръжение могат значително да намалят риска от тях. Не се страхувайте да вярвате в себе си и в това, че можете да успеете. Не се страхувайте да посетите здравен специалист, като психолог или психиатър. Това не означава, че сте луди или болни, или по-малко здрави от другите хора. Така наречената когнитивно-поведенческа терапия е високоефективно лечение на тревожни разстройства. Помага за определяне и промяна на негативните мисли и поведения. В някои случаи определени лекарства могат да бъдат полезни при управлението на тревожни разстройства. Винаги се консултирайте с здравен специалист, за да може той да определи кои точно да бъдат те и как да ги приемате. Не забравяйте, че не сте сами. Тревожните разстройства са лечими и има налични ресурси, които да ви помогнат. Грижете се за психическото си здраве и винаги се обръщайте към своя учител, родител или педагогически съветник, ако имате нужда от подкрепа.